Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Много интересна тема повдига Мартин Бърбуков, който се е добрал и до изключително любопитна информация, касаеща договорите на двете млади звезди в Формула 1, на Шарл Люклер и на Макс Верстапен. Според това, което той е намерил като информация, примерно в договора на Шарл Люклер има две много любопитни клаузи. Едната е, че ако отпадне от състезание поради повреда в автомобила, тя да получи компенсация в размер на 1 милион. Тоест, ако примерно има 5 отпадания, трябва да бъдат добавени към неговите договорени 9 милиона, още 5, да станат 14 на година. Ако пък спечели състезание, да получи бонус от 0,5 милион и така нататък. При Макс Верстапен приблизително по същият начин стоят нещата в тези договори, според информацията, до която се е добрал Мартин. Въпросът му е дали има някъде официализирана информация, свързана с тези договори, дали може да се вярва на подобни писания и по какъв начин изобщо трябва да разглеждаме подобни съобщения. Истината е, че в много малка степен можем да сме сигурни в една подобна информация. Вероятно в договорите, които са с обем още от времето на Сена и Прост по 50 страници и допълнителни клаузи в тях и така нататък, има и подобни клаузи, но едва ли те ще бъдат изнесени по този начин и от страна на пилота, и от страна на екипа. Вероятно съществуват подобни детайли в договорите на пилотите. Още на времето имаше договори, които бяха обаче официално огласени, примерно от Рон Денис и от Сена през 1993 година, че Артон се състезава състезание за състезание срещу 1 милион долара. И тогава беше някаква страхотна сума. Представете си 16 състезания, цялата му заплата беше 16 милиона. Ако спечелеше всички състезания, изобщо ако имаше някакви допълнителни бонуси, тези неща се огласяваха. Сега нещата не стоят по този начин. Договорите на пилотите са много по-добре подредени от хора като Никола Тот, в крайна сметка той е менеджер на Шарл Люклер и аз съм сигурен, че той е договорил изключително добри условия, както и семейството на Макс Верстапен, тъй като неговият менеджер буквално е част от семейството им, толкова близък с баща му, с майка му и така натам. Но тези цифри, тези детайли са по-скоро до някъде подсказани на някои медии от Ферари, от менеджмента на Шарл Люклер или Макс Верстапен, но не бих казал, че трябва да бъдат абсолютно взети като чиста монета, нито пък клаузите в отношение на бонуси, по отношение на премии евентуални за успех. Има много договори на водещи пилоти във формулата, които в настоящия формат на спорта практически не предвиждат никакви допълнителни суми, които един или друг пилот ще спечели при добри резултати. Има перформанс клаузи, които са свързани с възможността договора да бъде разтрогнат при едни или други обстоятелства. Те често пъти изникват тогава, когато се заговори, че един пилот ще си сменя отбора. Те също съществуват в тези контракти, но те са абсолютно, конфиденциална информация, до която имат достъп много, много ограничен кръг от хора. Реално има една специална комисия към ФИА, която би могла да разгледа контракта в случай, че има някакви конфликтни точки в работата на друг пилот или в връзките му с два отбора, нещо подобно. Но иначе той си остава абсолютно достъпна информация само за пилота, най-близките му хора, тези, които се грижат за неговите финансови дела и отбора с неговите юристи. Тъй, че тези дописки до някъде са много-много условни, но пък са любопитни и стават повод за страшно много коментари. И обикновено, пак казвам, в тях има нещо вярно, но 100% едва ли можем да бъдем сигурни в тази информация. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.